Програмата за кариерно ориентиране със сигурност направи децата по-ориентирани. Те осъзнаха какви професии могат да вършат на база на своите интереси, своите таланти, отвъд традиционните, които всички знаем. А благодарение на презентациите, които им се направиха, осъзнаха пък какви са сроковете и изискванията, за да стигнем до тази професия. В Britannic Advisors помагаме на кандидат-студенти с кариерно ориентиране и с цялостно кандидатстване в университети в чужбина. Съветът ми към учениците е: не чакайте последния момент. 12-ти клас е прекалено късно да се започне.